Експертите на НАП използват при проверките тайни клиенти. Те влизат в заведението, поръчват си, а после следят дали ще им бъде издаден фискален бон. Ако това не стане, санкцията за заведението е тежка. Едно единствено нарушение, което се констатира по надлежния ред от органи по приходите, е напълно достатъчно търговски обект да бъде запечатан за срок до 30 дена. Санкциите от тази година вече се налагат на търговския обект, а не на задълженото лице, защото досега нарушителите успявали да избягат от глобите. Сменяха собствеността в обекта, за да избегнат мярката. От тази година това, че сменят собствеността или собственика, който стопанисва обекта, не ги спасява от налагането на принудителната административна мярка за печатване на търговски обект. В Банско НАП отчитат значителен спад на нарушенията. До този момент двойно по-малко са санкциите за собствениците на търговски обекти в сравнение с същия период на миналата година. Укривайки данъци, не знам дали как се казва, сива икономика, черна икономика, няма представа как се казва, укривайки, те върват с по-ниските цени. Нека да бъдем конкурентоспособни с качество, а не с ниските цени. Проверяват дали работим изцяло с фискалните устройства, дали се засичат оборотите на сервитьорите с това, което имат в джобовете. Клиентите от своя страна са задължени да пазят касовата бележка до напускане на търговския обект. Ако нарушат правилото, санкцията е 5 лева.